Брат, много ми се забива. Какво? А. Много. А имате, знаете ли какво има? Телк. 50 лева без да ми ги дава държавата. Не можеш да си ги позволиш. Баба си имам, бате. Не ми трябва Бойко. Я имам две баби и телк. Аре, фани. Чакай. Ти имаш телк ли, бе? Погледни. А Вано? Да. Ето ти е баба. Никога не трябва да чуете на телкаджия да ви свърши работа от мене, да знаете. Абе, че майка ти много добре изглежда, брат. Моите също ще тебе. Брат, ама наистина много добре изглежда. Честно. Това е уникално. Много съжалял. Е така. Ейце, твоята като я фанем на къс пас кам. Как се шибам, Вера, как се шибам, Леко спас. Лили! Лили! Че съм като бормашина. Вера, Като шивачка, като шивачка. Шивачка машина ти прегна, Верче. Тя гимачка без спирачка. Не, сега че е десно накрая, давай. Аре, Давай, брат, няма да е десно, няма да Довери е. ми се, брат, довери ми се. Аре, ге, шеф! Си отидах, имаше едно пиче. Ей, Пичето вика, изкупел. ето това тук го нара снимката. Имаше една жена, едно момиче, една маска, не имаше едно пиче. Явката, Е, пиче си беше. Аре, стига. Какъв звънец? Неки такива умрели, брат, дотрити от живота, неадекватно помира. Да обиждаш му, приятели. Точно, да. Ще вратарим, бе, вратарим е бати нещастника. Що? Защото вика, аре, защото ние не можехме да му вкараме, брат, и той вика, аре, на този дебеличка ще му пусне един гол. Брат, виж ме, мазна. Майка му, ооо, стата дебеляк, те е дрега, умреш, бе. Леле, как вика. Ого. Аре бе, соп! Трамвайте ли гледаш, бе? Не го играем с него, май. Тя си запала една цигара. Играя ми в FIFA. Брат, няма да хода на матч, трябва да пише по история. Брат, В не съм 12 писал цел година срок игра в домашни. FIFA. Маши ги пише събота и неделя, бе, педерас, сутрин тест по история, за него съм учил. Клика си стоп. Какво става, Бакенбард? Не, оре, нищо. Как? Добре, слушайте са. Слушайте изпълнение, класно, слушайте. Нека ти иде. О, свиня. Направо ми е так. Не, също скочи. Мама ти деба, мама и нарбе, гешев, бе, под наго, бе. Ми Бобо нещо напсува и Явката каза, че днеска не се псува, защото е голяма Богородица и просто седа за реда. Еми, защото Валка, примерно, той каза баба ти деба вместо мама ти. Напускам. Абе, брат, я си гледайте порното и по-спокойно. Ерио.